Искам да започна първо от това, какво ще предложи ски център Банско за тази година. На всички, които обичат ските и сноуборда. Като първо искам да кажа, че тази година променихме два стари лифта с два много модерни. Първият е 6-седалков лифт, който се намира в местността на Бъндаришка поляна. Лифтът е около 800 метра дълъг и излозва 3000 човека за час. Другият лифт, който почти го завършваме вече, се намира на платото, тъй като миналата година имахме един инцидент и изгорява старото съоръжение, влека, който беше, и там се наложи да го подмениме с 4 седалков, тъй като това е едно от най-добрите места за каране на ски и за напреднали и за начинаещи. В момента общо взето върват последните завършвания на лифта, така че предполагам за сезона и за Коледа всичко да е окей. Другото нещо, което през лятото направихме, е култивацията, която всяка година прави, разбира се. Общо стойността на вложенията за тази година са около 13 милиона евро, които включва лифтовете, нови 45 уръдия за изкуствен сняг. Общата бройка вече става 230 и с това покрием около 90% от цялата територия на ски центъра. Само чакаме студа. Вчера работиха уръдията, беше доста студена. За момента ви казаха преди малко, че не работят, тъй като времето се е стоплено. Но се надявам тук четвъртък, петък, нещата да се поправят в наша полза. Относно цените, които вълнуват доста хора, разбира се, мога да ви кажа, те остават непроменени за от миналата година. Разбира се, има силен и слаб сезон. Цената на дневна карта в силния сезон е 55 лева. И започва от 27 декември и до 30 марта. Това е силния сезон. В слабия сезон, който в момента от 11 нататък до 27 декември е 50 лева. Сезонната карта е на стойност 980 лева. И при нея има една много важна подробност, която всеки, който си закупи такава карта, ще може да ползва специално ходинковия лифт, без да чака на опашка, т.е. бърз коридор, тъй като това решихме тази година да улесним хората, които си закупят сезонни карти. И нещо друго, което за момента, тъй като нямаме втора кабина да улесниме, надявам се скоро това време да се случи, нямаме възможност да улесним хората, които пият на опашки. Въвеждаме вече и транспортен коридор, който ще тръгва от начална станция на кабинковия лифт до Бъндаришка поляна. Има 10 нови автобуса, които ще превозват хората, които желаят, разбира се, и са си закупили валидна ски карта, могат безплатно ще качват до Бъндаришка поляна. Това е, целта е да намалиме опашките и да предоставим идеални възможности на всички любители на